европейска програма за безопасен труд или по-скоро подобряване условията на труд на работното място. Чето от вас са запознати, но все пак 2004 година беше построена сградата и стартирахме работата в сградата. Работихме 2 години, но получихме добро предложение за поднаем и всъщност 4 години беше поднаем. От 2 години вече отново работим. Малко трудно беше в началото да се стабилизираме, но смятам, че тази година вече нещата са по-добре. С помощта и на програми от Бюрото по труда и оттам в доста програми успяхме да се включим. Тази европейска програма също по безопасен труд. И смятам, че нещата стават все по-добре. С помощта на тази програма ще можем да подобрим условията в предприятието. Първо ще направим един много добър анализ, ще бъде направен на сегашното състояние. Аз смятам, че условията при нас, както и вие видяхте, са добри, са доста добри, но въпреки всичко искаме хората да се чувстват още по-добре, като по този начин инвестираме и в тях, в условията на труд, в здравето на хората. Ще можем да закупим 2 климатика за 2 зали, за които нямаме климатик. Другата част има централна климатизация. И лятото е хладно, зимата им е топло на хората. Ще закупим още 2 климатика, ще закупим ергономични столове за всички хора в цеха. Ще закупим още всъщност ръкавици, лампи за машините, допълнителни лампи, въпреки че осветлението ни е добро. И всичко това ще успеем да го направим с помощта на европейски пари. Така че, като партньори по тая програма, първо така, направихме проекта с помощта на Елина Петрова, с нея и по други проекти работим. И работим много добре. Тя продължава да ни консултира и след. Ето сега ще ни помага и да осъществим проекта, не само да кандидатстваме. Като наши контрагенти по проекта ще бъдат Балтов консулт от Казанлък, Принс ООД от Червен бряг, Георги Георгиев, сигурно го познавате повечето, и едноличен търговец Инфофлекс Галин Найденов. Той отговаря за презентациите, за тази част, която е публичната. Ами, общо взето, това е което аз мога да ви кажа. Съчувам.